Навлизаме в една особено вълнуваща и динамична година. Не защото някой е планирал нещо, това няма никакво значение. Значение има ние какво планираме и да имаме постоянството и знаенето да го реализираме. Затова съм щастлива да съобщя, да споделя, че сега започваме първо ниво в практичната програма Аз правя, но това е тежката артилерия. Има и лека артилерия и това е еднодневен семинар практически, който започваме да провеждаме в различни части на страната. Естествено, семинара практически ще се занимава с практическото приложение на духовното, само че ние ще изровим и потуленото духовно и ти ще си тръгнеш от семинара, освен с лични практически преживявания и с подаръци. Може ли да няма подаръци? Естествено, че ще има и подаръци. Февруари месец започваме с Стара Загора. Стара Загора нямам търпение да ви прегърна. И след това продължаваме с Варна, а във Варна има едно така доста солидно духовно присъствие и аз съм радостна, че ще се видим на живо. От сега можеш да започнеш да си записваш въпросчета, които да обсъдим на семинара и да следиш кога и къде ще бъдем при теб в твоя град. А за да няма прекъсване на енергийния поток, можеш да споделиш за тази възможност и на други хора от твоето обгръжение, за което благодаря.